Първо да те попитаме как е енергията в нашата студия. Защото се притеснявам днеска нещо. Ами аз затова донесах светина вода от руския манастир, защото нещо ме притесняваше енергията тук. Но вече съм спокойна. Поръси ли насякъде? Не, аз не поръсих, дадох да се измият хората. Да, просто, си пинах. За да може да днеска да направим едно хубаво, страхотно шоу с вас за зрителите на Нова телевизия. Не само да говорим за моята феноменална дарба, но и за моя живот, защото той е по-интересен от дарбата. Наистина е много интересно, но и дарбата ти е много интересна. Това са неща, които малко хора притежават. Но наистина, ти как откри, че имаш тази дарба? Нещо случи ли се? Защото обикновено знам, че нещо се случва при такива феномени като теб и тогава се отключва тази дарба. Тази дарба на мене ми е предадена, когато съм била на 16 години. Говорила съм и в други студия за тази дарба. Нали? Но тя е уникална за мен вече след раждането на малката ми дъщеря, защото до тогава аз отричах дарбата. Тъй като аз съм израснала по време на комунизма и там всички надарени хора беха преследвани, викани в полицията. Слава Богу, мене никой не ме е викал в полицията. Но 87-ма година попаднах при един професор Пърчев, Бог да го прости, от град Пловдив. Там в една лаборатория ме изследваха и се видя, че имам две биополета. Как те изследваха? Ми, значи имаше едни уреди, които показваха, нали, биополетата на хората. Да. Сега в момента има съвременно